вече съм на 4 км и половина. То 800 метра наляво. Това значи на другия светофор. Гледа пътя какъв. Усещате ли какво прави камила? Гледайте каква мелница така, като... Ето тия ми счупиха телефон с тия SMS. Така, до Питем има 3 км. Така, с каква фирма трябваше да търса? Ван Хеше. Ван Хеше. Да, е на Ян Ван Хелзинг. Чели ли сте книги на Ян Ван Хелзинг? Като се чуете с какво си пълните главите, вместо да седите на компа и да гледате малумни клипчета в V-Box, вземете, прочетете примерно на Ян Ван Хелзинг «Не пипай тази книга». Много е интересно. Така се казва «Не пипай тази книга». Мога да научите много неща от нея. Така, мога се събуда нещо, ама за книги почнах да ви говоря. Коя друга книга? Замете, прочетете, бати готиното ремаркета, колко голямо, две коли се качват на него. Прочетете на Джери Василатус, има една книга «Изгубените открития», много интересна. И от друга книга ми. На Никола Николов книгите трябва да ги прочетете задължително всичките, за да ви се отворят очите за света, в който живеем. Бати, тоя телефон какво да приеха, бе? Ще взема го изключа, защото направо... Еха, колко ремаркенца тук продават. Тук пък какво е това? Еха, Мерцес, яко. Само Мерцес. Тук пък какво е това? БМВ-та. Готило в Белгия, спокойно. Оха. Явно това е селото Питем. Така, нека е там, където е кулата. Гледайте каква мачта са опънали. Гати, изключих си. Това е служебният телефон, бе. Аз викам, какво става? Изключих го моя. А
човек, оранже, консулте, знам си какво си. Видим какво стана, изключих си моят телефон. Той е служебния правил така. Това беше фирмата Ван Хеше. Гледайте тук оградките какви са готини, къщичките какви са готини. Еха, тая къщичка каква е симпатична, мъничка. А па в Холандия даже нямат такова. Тия тук поне имат пердета. Не се вижда. А в Холандия не слагат пердета. Вътре гледаш всичко. Така. Така, фирма Ван Хеше. Защо я няма по табелките? Ван Хеше я нямаше по табелките. То пичкви коли продава тук. Неква Витара, Опелче, BMW, Ситроенче. А, его Ван Хеше, бе, Ван Хеше. От тука ли се влиза? Да, некви бетонни истории. Ай, бандата, аз отивам да видя какво ще товара. Тежко ще товара, да, аз и знам. Само като видях тия бетони там, отливки и някакви панели. Ай, чао ви!